Днешния епизод е част от нашата мини поредица във Vox Nihili на тема Платоновите диалози в колаборация с Нов български университет. В нея засягаме актуални теми през диалозите, като четвъртия от тази поредица е диалогът Хармит. Той може би към момента е най-странния. Може би защото се говори за добродетели, може би защото е в фитнеса. С мен са Стоян Ставро и Невена Панова, с които се опитахме да намерим пътя в този диалог, който май сам по себе си няма изход. Приятно гледане! Сократес. Хекумен те протерая, хесперас ек потейдаяс, апотуствето педо, хойон де дия хроно, афигменус, асменус, еа епитас сюнетеис диатрибас. Кай де, кай ейстен таурел, палайствен, тен катантикрю, ту басилес, хиеру ейселтун, кай аутоти, кателабон, паню полус, тус мен кай агнота се мой, тус деплейс, тус гнуримус. Бях си дошъл предния ден вечерта от лагера при Потидея и като човек, който съствувал дълго от града, тръгнах с радост да обиколя местата, дето обикновено се събираме за беседа. Влязох също и в палестрата на Таврей, която се намира точно срещу светилището на Басиле. Заварих страшно много хора, имаше и непознати, но повечето бяха познати. Сега, с това странно интро, какво точно прочетох? Какво направихме току-що? Аз като че ли издадох малко, защото прочетох и ремарката, кой произнася тази реплика. Това е самия Сократ, ама Сократ, Платоновия персонаж, който в диалога Хармит, за който май основно ще питате или ще си говорим днес, се явява и разказвач. И когато влиза в тази роля, обикновено разказва в първо лице, а не в трето, разказва той как завързва някаква диалогична ситуация. Та това е нейното интро, не с пряк диалог, както се с пряк разговор, здрасти, откъде и на къде отиваш, както е, например, в Июн, а с такава рамкираща бележка. Това са едни 5-6-7 реда, които за мен всъщност са доста важни, защото тези рамки и диалогични, или диалогични ситуации, понякога философите ги неглижират напълно. Всъщност, дори да изглеждат някак твърде подробни, за да може да са автентични, всъщност предзадават, намекват, подготвят онова, което ще се говори и нататък в уж по-високата философска част. Изграждат сцената, реално. Да. Добре, искаш ли да направим сега една много груба рамка пък за самия, диалог, точно какво представлява, защото това вече е четвъртия диалог, който ще сме пуснали. Да, защото ние ги записваме предварително, така че трудно е да го навигираме в него. Да дадем някаква рамка на нашите зрители и слушатели. За какво става дума тук накратко и да почнем лека по лека да го проблематизираме. Да, аз за съжаление по-малко от вас съм изслушала случилите се тук разговори. Ние нямаме избор. Тази слушаме. Никой не напита нас. И хората в студиото. Те както и хората, с които Сократ говори. Те нямат избор. Той просто отива и да, говори. Да, това е важна бележка. Да. Така, диалогът се казва Хармит. Лично име е заглавието. Хубавец. Да, чаровник, харизматик. Има нещо такова. Доста млад. Който е важен събеседник на Сократ и важен повод за стартиране на философската дискусия с появата си, там където Сократ каза, че са отишли. Но има още двама персонажи, споменати и в началото на превода, който вие имате, превод на професор Богданов, в първия том на това доста знаменателно четиритомно издание на Платон от основно 80-те години, първият е от 79-та на миналия век. Между другото, потайно за мен се беше появил по-нов превод на професор Богданов на неговия сайт, като реших, че просто
Той е качен там, там има много ценни материали, но открих няколко промени. Той се води 2010, имам го разпечатан, но ще ползвам този споделен файл, да кажем. И така, другите двама участници са Крити, който е по-възрастен роднина, мисля Чичо на младия хермит. И настойник му се и един, да, и настойник освен това. И един до някъде случайен персонаж, т.е. който не се включва в разговора активно, но пък той помага за... Ох, добре, за сглобката на разговора, съжалявам, не знам... Да. Стана малко пиоративна тая думичка с глобка, но тя си е важна. Не, почти нямаше преди това. Може би освен някаква строителна терминология. Да. Ешафода на разговора. Той е, така да се каже, кварталния, ако не лудсмахнат, но също почитател на Сократ. Добре. Казваме, че диалога се... Т.е. Сократ си казва, че стига до една палестра и стига нарочно там. Вие може би сте обсъждали вече какво е това палестра или гимназия. Не, не сме в предишните. Не. Добре, ми това е нещо като спортна зала. Ма до някъде от затворен тип. Или изобщо спортно пространство. Не е задължително да е затворена. Тоест, това е разговор на Сократ във фитнеса. Да, точно за фитнес щях да кажа. В принцип, палестра и гимназион или гимназии са почти синоними, но палестрата уж е специализирана в борба и такива спортове. Доколкото разбирам от сина ми, който е по-голям от хермит тук в диалога, но така, случва се, ходи на фитнес. И ходи често в един малък фитнес, който, в който се случва, доколкото разбирам това, което и тук говорят си, има, нали, треньор един, два, три. Да, не знам чак за философия, нали? Знам, че похапват някакви подходящи. Химия. Не, не, не. Филе Елена, най-често. Такива неща. Той има доста протеинче. Да, бе, много протеин. Нам някакви шейкове заместват и така, някакви... Не, по-скоро е мезен. Добре, добре, такива. Чудесно. Не съм знала, трябва също, отида. Да, дълго, много време се прекарва в този фитнес, но колкото разбирам. Така. От край време е било така явно. Точно, да, тук не се похапвам. И всъщност по-зрелите хора, да, само за мъже говорим за сега, те не са треньори, те са... там, точно за да гледат тренировките. И се наслаждават. Да, да се наслаждават, но и да, да говорят и да образоват по-младите трениращи, които понякога са по-скоро малки, но все пак обикновено тинейджери вече поне. Така, в този разговор, в този диалог, преразказан от Сократ, той се озовава нарочно точно при тази палестра. Явно има няколко, много такива места. Ще си позволя, ако не сега, след малко да се върна към това начало, което ми се свира много важно. И разбира, че скоро там ще се появи някакъв много и умен и красив младеж, когато той още не познава и с когото обаче ще има възможност да се заговори. Тук има много условности и тази рамка и нейните подетапи и конструирането на един сценарий, който да направи възможна срещата между Сократ и Хермит, въпросния младеж, е доста любопитен, ако човек се интересува от рамката на диалозите. Аз се интересувам доста. И Хермит се появява. И в крайна сметка, но ще се върнем в тези, към тези междинни етапи, несъмнено. Да, да, разбира се. В крайна сметка започват да говорят най-вече двамата. По принцип, един диалог, за да е същински диалог, се води все пак на два гласа. Има така, размяна или сблъсък на две гледни точки, дори да има слушатели, които се включват, или дори да има вътрешен диалог, както се казва. Да, в първия вече по-философски дял на диалога говорят Сократ и Хермит, после Чичото наследник, не, наследник, настойник се намесвам.
за да помогне малко или за да не преуморява племенника си. И говорят известно време, не много дълго, виждаме, че диалогът е кратък, в търсене на определение на това, що е разумност. Mm-hmm. Да останем с определението разумност за гръцката дума софросюнем, която всъщност е доста сложна mm-hmm. за превод. Може и да стигнем до там. Mm-hmm. Те в крайна сметка не разбират какво е това. Или поне Сократ се прави, че не разбира и той. За Сократовата ирония сигурно сте говорили, почти досъдили на публиката си вече. Но като Сократ ще досъдим още, на несмисъл това. И диалог завършва с така наречената апория в задънена улица, в безизходица, но по отношение на рамката и на това, че от една страна Сократ е успял да опознае този популярен чаровен младеж в рамките на тази среща. По отношение на тази рамка има всъщност положителен резултат, защото решават и младежа много настоявам да продължат да се срещат, щом сега не са намерили отговор на въпроса. Да му баят. Това е много това с баянето е доста сложно. И така, все пак още малко контекст, защото за това не ми се говори повече нататък. Освен, че Крити и Дахармица, исторически лица, за които знаем немалко и че са роднини помежду си, те са роднини, или поне Хармит е роднина на Платон, негов войчо. Това звучи малко анахронично в някоя посока, но разбира се, диалогът е писан поне 35 години по-късно, след смъртта на Сократ. Действието се развива вероятно около 430, а под идея е град на Халкидическия полуостров. Както Сократ казва, той е бил там просто, как се казваше, в запас. Бил приятен като войник, да участвам. И се е проявил много, като голям смелчага. Да, май го изпитват в началото и за това. И сега се връща. Чух, че в един от предишните разговори беше вече посочено, че той много рядко напуска Атина. Ето сега и е напуснал. Мисля, че е трудно да се проследи колко точно е отсъствал заради тази битка, но се връща доволен, вероятно не само защото е оцелял, но и защото му е залипсвал града. И ще прочета това едно рече от интрото. Тръгнах с радост да обиколя местата, дето обикновено се събирахме за беседа. Тоест, има други диалози с по-разгърната рамка, тоест с рамка, разгърната като тук, главно по-ранни, където уж той случайно се озовава някъде. Или, и се озовава случайно някъде, бързайки за другаде, но остава няколко часа. В разговора. Тук му е целенасочена посоката и на гръцки за цялото това местата, дето обикновено се събирахме за беседа, има само едно словосъчетание. Нещо като обичайните места, но то не са само места. Това е думата диатрибе, която означава и прекарване на времето, но и също така мястото, където си прекарваш времето и това, с което го изпълваш, заниманието. И обикновено се подразбират такива. Кипичен. Разговори с приятели. Не. И разговор, нали, не само да гледаш. Сократовото разговаряне не е точно кипичене, не е като на пазара. Има много такива всекидневни сценки, не и пасажи. Да. Да, но не, отиваш в Народна библиотека, за да... Там се, не е позволено да говорим. Имаше едно време кафене, миналия век. Не знам сега дали има. Ако чопнеш семки пред Народна библиотека, е, това е. Всичко е наред. Няма. Е, това е.
Най-дълбоките разговори сме на там между. Не, според мен наистина е образцов диалог, защото наистина като лекция е просто. Да, според мен. Хубаво е. С любимите ми дефиниции. Да, да. И деконструкцията им от до. Да. Необичайни също бих казала последно и мъквам, за да поговорите и вие. Ей, такива тук начални пасажи. Да, това, което казва началото. Те могат малко да ни разколебаят в онзи мит или онова клише, че Сократ разговаря на всякъде с всеки го на пазара, на улицата, на светофара. Не е точно така. Той все пак много се интересува от това с кого говори, къде говори. Ето сега той се запознава с Хермит. Не го е познавал преди, но знае кой е, кои са му роднините, от каква среда е. Било е планирано. Ами, някак не му е интересно сякаш със всеки го във всеки момент да говори. Не е толкова, не знам, щедър като разговарящ философ. Да, което всъщност повече се връзва и с на моменти все пак малко манипулативното му отношение към събеседника, разиграването му, което често е за негово добро. Ти не можеш да разбереш повече. Като тук даже не толкова с Хермит, колкото с настойника му крити и се тази манипулативност се проявява много силно. Да, да, тези двамата всъщност, да, това е един от диалозите, за които по-често се пита дали изобщо трябва да бъде взет насериозно, защото се знае и съдбата им като исторически лица. Те имат олигархически уклони. Те полководец си бил Хермит. Да. По-нататък в самия край на 5 век, 402-403 са на стената на 30-те тирани и загиват и двамата в битка. Знае се кога. За разлика от Сократ, който се връща от тази битка. Но те реално са на много различни политически позиции и със самия Платон. Mm-hmm. Не с Сократ. Да, и с Сократ, но имам предвид Платон като фигура реална. Има и такива хипотези, че целият диалог е до някъде и не точно усмиване, но с горчива ирония към самите тях, защото все пак те се представят като доста разумни на този момент. Тоест, тази палестра, да. Както сега е модерно, е като celebrity roast, нали, за някой и казва серия неща, нали, за това е само, че по същия начин описано в разказ. Да. И плюс това някои от нещата, особено по-нататъчните им тези, те звучат много като тезите на Сократ и някакси Сократ, оборвайки тях, се шегува и със себе според мен. Има една такава, нали, самоирония за това, знанието на знанието, знанието за знанието и така нататък. Има, нали, според мен, една такава саморефлексия, освен, нали, че със сигурност има някакво пародиране, нали, на това мислене, което се опитва да мисли за себе си, доколко това е възможно и така нататък. Но всъщност Сократ прави точно това, е цялото баяне, според мен, в крайна сметка обект на тази шега. Въпросът е дали по-скоро хайде Платон, добре, Сократ като негов лирически говорител, да, не се опитва да намекне, че те колкото и да драпат към разумността и това да я разберат и да се движат в неговата среда. Също така, в крайна сметка, ще се покажат много различни. Да. И исторически даже. Да. Но все пак нека да гледаме на текста като на автономен. Да, като на автономен и като на все пак, ако не изцяло литературен, поне литературно-философски, така че тези външни реали може по-малко да ги... Ето просто определен контекст. Това е важно, защото... Да, има контекст, без който текста не е самия себе. Контекст. Паратекст. То има няколко контекста. Тук всеки път се търси дата, когато евентуално е написан диалога, дата, когато, ако е преразказ, е бил преразказан. Тук не разбираме пред кого преразказвам.
Сократ и дата, на която се е състоял диалога. Понякога има големи интервали между едното и другото. В Федон, мисля, че доста време е минало след смъртта на Сократ, когато се случва онзи препреразказ и тъй. Да, да. Мен това, което направи впечатление в началото, нали, нали, въздействието, което Хермит има върху Сократ, нали? Той наистина не е случайен Хермит, нали? Ето, що се отнася до хубавците, кантарът ми е направо без деление. Млади хора ми изглеждат красиви и така нататък, като статуя го сравнява. Много любопитно е, нали? Но решава, че все пак трябва да провери дали е надарени в душата си първо и след това ще говори за външната му красота, защото те го провокират и му казват, ти представиш как изглежда, ако е съблечен. Нали, той иска да го съблече и да му види душата. Това е много интересно. Такова изглежда отклонение някакво лирически, но е всъщност много важно според мен. Нали, и той е той човек, толкова красив, представи си, млад човек. Ти така ли се чувстваш, като идваш на подкаста? Не, аз като ходя на фитнес, вече ще почна да ходя, защото очевидно, очевидно там, освен че има мръвки, има и... И в всяко отношение мръвки има, но той се оплаква в тежест от глава, нали, в главата, има главоболие Хермит и всъщност идеята, така го преласкават някакси към разговора, за да може, нали, уж да говорят, да му баят. Нали, сега ще говорим за това баяне наистина според мен подробно, защото е много важно, може би, много интересен термин е. Ще си привлечем и тракулози като публика. Абсолютно. Да, да. Един тракийски лекар ли беше? Лекар беше, който му казва как да баяма. Да, известно божество. Да, да. Да. Но преди това искам да продължа тая нишка, която знам, че на Любо ще му хареса. Нали, как Хермит въздейства върху Сократ. Нали, да видиш тази страна на Сократ, че той не е някакъв беззъб старец, нали, който само философства. Ами човек, който се поддава на... така, на изкушението от младата плът и виж, когато зърнал под дрехата му, пламнах и вече не бях на себе си. И реших, че Киди е голям специалист в любовта, като дава съвет на друг как да се държи в присъствието на хубаво момче, казва му да се пази, да не бие ленчето, дошло пред очите на лъва, да му отмъкне част от неговата плячка. Самия аз имах чувството, че съм в властта на подобно еленче. Много интересно, еленче. Когато ме запитаха дали знам лек за глава, едва, но отговорих все пак, че знае. Нали, смисъл, той е замаян буквално в началото на разговора, не може да се окупите. Нали, след това говори за това, че има билка, нали, която обаче трябва да мине с баяне. Нали, ето, който казва. Казах му, че е билка, но че освен нея има нужда и от баяне, което ако се припява заедно с вземането на билката, тогава лечителното и действие е пълно. Без баянето, ето тук започва този разговор за баянето, от вземането на билката няма никаква полза. И тук почва вече разговора, но преди разговора има едно такова телесно стъписване на Сократ пред красотата на Хермит, нали, което не да, се може да. То може да е и малко иронично, но все пак да, биха запуснати някои тук моменти от сглобяването на разговора. Така, значи Сократ влиза в тази палестра, посреща го този чудак Хайрефонт, маргиналния персонаж, и не му дава да си тръгне и го пита как се спаси от битката, това е ясно. И че са научили, да, че е била тежка. И Сократ примирено разказва, за да стигне до онова, което той самия иска да попитам, а именно на свой ред аз ги разпитвах за тукашните събития, как върви философията напоследък, за младежите попитах, има ли между тях такива, които се отличават с ум, с красота или с двете дарби едновременно. Тоест, той се интересува от няколко неща, изобщо какво става в града, но това всъщност значи по-точно как върви философията, тяхното живеене в философията му и сред младежи, които да, и ги вълнуват и все пак понякога понаучават той онуи. И тези младежи трябва да се и трябва да отговарят, макар и в все още някаква умалена степен на идеала за Калкагатия. И на няколко места в диалога го има словосъчетанието, разгърнато, нали, прилагателно съюз, прилагателно, но с този смисъл. Не във всички диалози младежите са толкова красиви говори за това. Това е най-красиви от всички. В един друг Лизис също има малко такива моменти и закачки, но тук е по-разгърнато. Обаче това сякаш именно повежда към темата за разумността,
и постоянно за някакви обединявания на такива елементи като красота и ум. Да, и като красиво тяло и красива душа, после здраво тяло и здрава душа, баене пък и лекарство, но не и едното и двете. Mm-hmm. Така че за... да, до някъде и за красота и разумност пак може да се претендира, да се пледира, че има такава двойка и такава всъщност да, малко скрита тема. Да, мисля, че Георги Гочев има такава посока на анализ в главата си за Хермит в mm-hmm. книгата «Уж за държавата». За баенето можем да говорим. Да, да. Да, да, да. Баенето, още... И не само Сократ, всички се вълнуват обаче, когато идва този младеж. И ето тук да. Вече има няколко... Дори и жените, което беше интересно, нали смисъл? Е, къде? Имаше, че... не само мъжете, мисля, че имаше някъде, където казваха, че не само мъжете били безразлични, което показва, че принципно мъжете към мъжете да. Са така... Ами, не, може би... Дори вестниците му се възхищават. Дали не беше да, такава да, идея? Това е малко странно, че жените му се възхищават, ама да, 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 сега, да, не, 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 това... Да, това е мъжка среща. Това си е в палестрата, някак да, си остава среща. Този хомоеротичен, но и да. Обучителен да. Аспект и вълнение на срещата. Дори и хората като на неговата възраст, да. Дори да, те му се възхищават. Това беше. Да. Идеята... И пак има някакви уж случайни неща. Разместването, как Хермит да седне точно до Сократ, получава се уж трудно, ама хем случайно и така. Падат двама отстрани на пейката. Изобщо... Има такива мъни. Така, да. Често диалозите се сравняват с драма. Това са такива учени сравнения, но малко нали... Не точно клиширани, но можем да ги интерпретираме по разен начин. От една страна, драмата е в описанието на характерите, които се развиват в хода на едно произведение, на едно парче. От друга страна, има моменти малко по-трагически, но именно в тези рамки повече комически, защото комедията е онова място, където се разказват и такива неща. Аз спънах се на улицата, той ме бутна от пейката. И да, леко нископосано изглежда от наша гледна точка, честно трябва да кажа. За Платон ли? Да, да, от наша гледна точка днес, нали, макар да че бихме се сели да от пейка, да, да седне някой да... Защото това е толкова преигравано вече, толкова е преекспонирано. Той просто като... стоя много ушлайфан, когато иска вече... да бута някой от пейка и знае как се прави просто. Ако иска да седне до някой в фитнеса, ще седне. Да, там, аз не, честно казвам, не съм виждал пейки. Точно това ще да кажа, че не съм виждал пейки в фитнес. Как бе, мисля за всички? Пейки има за трениране. Лежанки, да, но пейки. Значи, няма ли в съблекалните, като басейните ни дървени пейки? Представям, има. Но не знам, не съм влизал съвсем в фитнес. В интересни на лежанките са точно тия кибици, където си говорят по цял ден. Да. Да. Така ще няма друга работа. Ама точно. Те не гледат, как да кажа, това е друго гледане. Те не гледат телата на младите. Викаш, не е ясно това. Не знам, не съм специалист. Да, не съм културолог в тази сфера специално, не сме изследвали да, да, но групи. Все повече фитнеси има с големи стъкла към тротоарите на по-малки, по-големи улици. Това малко ме изненадваше, но явно... И с много огледала. Това е храм към егото. Не? Хем да мога да се виждам и другите ме виждат. Това е супер. Да, но според мен това, което липсва на фитнеса, е баенето. Нали, смисъл, тази е холистичност, която се опитва Сократ да... Баенето в този смисъл, в който го разбира той върху душата. Освен ако не разбираш по душа, защото душата при един бодибилдър изгражда тяло. Нали, той е бодибилдър. Нали, той не създава душа. Тоест, баенето в този смисъл, в който ще го видим тук, може би, нали, като малко повече разкажем за него, разбира се. Нали, тоест, ето какво казва, не бива да се вземе с лечението на тялото отделно от душата. Нали. Трябва да занимаваме с цялото. Ако е болно и се нуждае от лекуване, невъзможно е да бъде оздравена отделната част. Нали, тоест, първо трябва да разберем тая цялостност и след това да лекуваме преди всичко душата, баянето по някакъв начин и след това лекарството да дадем, фармакон. Нали, смисъл, трябва да имаме такъв подход, докато това нещо, такова баяне, също има, има чатене в момента, но баяне няма. Добре, и фитнесът беше метафора. Не искаме да иерархизираме спортни и други занимания, но от друга страна
в тенис клуб пък може да се говори дори за Платон по-често. Мислиш ли? Вау, това ще е... Да, но... Или да се спускат подкаста да слушат. Не? Значи най-голямото най-голямото философство не съм чувал само в фитнес зала. Не знам, не знам ти къде си ходил, но там е най-дебелото. Той ще ходите по Евро. Да, ще разбира това нещо. Не знам. Взимаме по една кърпа и сме ние. Не си ли слушат хората, слушалките някаква музика или нещо такова? Има, да. И за всичко има. Зависи какъв е фитнеса. Да. Ако е студентски град... Е, все пак не можеш да му убедиш, че има такива разговори. Каквито има предвид Сократ. Отвех това само като паралел. Но явно ще си говорим за такива общувания. Между другото, има малък фитнес и малка сауна в мазето на Софийския университет. Уй, сауна? Да. Къде? В ректората? Като се влезе от към дворчето, надолу стълбите, където са управителя на сградата и майсторите, веднага в дясно срещу портиерата. Никога не съм знаел. Има някакъв кабинет за физиотерапия, но сауната беше интересно. Ходихме по едно време с една колега, един семестър, да кажем, по един-два пъти седмично. Там имаше дамски и мъжки дни. Малко, защото една справедливо, да. И се засичахме с някои колеги, които редовно ходеха, които не познавахме иначе от други факултети, но не се отваряха широки дискусии, но ние си дискутирахме дори... Имаше баня. Си четяхме, да. Баянето. Беше малко, да. Сложно. Сега, за баянето или вие ще си поговорите? Не, малко. Нека за баянето. За баянето първо или мисля да видим за тая проблематизация, която прави Сократ? Ами... Първо започва. Първо за няколко неща баянето. Коя е проблематизацията? Смисъл за дефинициите. Те почват. Това е баянето. Реално. Говоренето върху това, за което не можеш да решиш. Някаква степен. Така. Значи трябва да отчетем намесата на Крити, Чичото, който всъщност подсказва на Сократ идеята как да заговори младежа. Явно все пак не може така директно да се подхождам. Трябва сме джентълмени. Дори да сме в палестра, където се познаваме с някого. Да, и той е все още доста млад. И Крити му подсказва на Сократ, че бе, той се оплаква нещо от глава и я му кажи, че си лекар. Сократ казва ми, всъщност нищо не ми пречи да го направя. Педагогик. И малко по-късно, след онези сцени, падане от пейка, вълнения, Хранит си задава въпроса, но Чичото вече е помолил едно момче, един роб, да му каже, че ще го запознае с лекар. Макар че Хранит се оказва, че знае кой е Сократ и всъщност се включва и той в играта, а може би вярва, че Сократ е и лекар. Платон обича паралелите между лекари и законодатели или лекари и философи. Т.е. той обича такива сравнения, не точно примери, ами сравнения, въпреки че сякаш и той, и неговия Сократ доста държат на това всеки да си гледа работата, а не всеки да се опитва да си поправя банята. Държат на специализираното знание, но типа точно комуникация с пациента или с онзи, когато трябва да наказваш или да не наказваш, ако си законодател, предлага възможност за подобни паралели. И Сократ продължава да усложнява сценария, като го прави не само за да стане всичко по-усукано, но и за да зазвучи по-предоподобно, защото той е все пак скоро разкрит, но казва, че е научил така, някакъв много успешен метод за лекуване на главата, докато е бил във войската. И го е научил от тракийски лекар, който самия е бил жрец на тяхното божество, на безсмъртието, така да кажем, на Залмоксис. И става дума за това, което Стоян вече представи, което се повтаря няколко пъти, сякаш имаме хем движение от частно към общо, както е обичайното,
после пак стесняване. И има малко е объркано това, което казва Сократ, защото онзи лекар е бил казал, че гръцките лекари не може да не знаят за връзката между душа и тяло, но те сякаш не лекуват, да, холистично. Така именно трябва, защото и душата е част от тялото и не може тялото да е, да. Добре без душата, без тази най-важна част, но се дават и още по-тесни примери с очите, например. Да, съжалявам за това опримеряване езиково и повторение. Аз съм травма от очите от предишния ни разговор, но това е просто страничен коментар. По-напред да предоставиш душата си да й побая с баяне. Това е много хубаво, да предоставиш душата си в разговора, за да й побая. Това е уникално, да, като подкалът. Да, да ми позволиш. Да. Да. И всъщност излиза, че все пак трябва да се започне от душата, а след това ще мине и главата и главоболието. И тази лечителска практика има два елемента или два инструмента. Някакво лекарство, това е някакво, разбира се, не химия, някаква билка. Което? Да. Плацебо ефект. Да, не знаем каква, но всъщност тази думичка фармакон се отнася, нали, се използва и като отрова. Да. В смисъл Сократ също изпива някакъв фармакон. От друга страна в Федер има важна метафора, въпрос, за която и Дерида е писал. Дали писаното слово е лек за паметта или обратното? Да. Има Дерида една статия на български в превод, не се сещам сега, чии, но са заглави Аптечката на Платон. И е излизала в едно списание 80-те години, но да не се отклоняваме към Федер. И така, да, трябва да се лекува душата, тялото, и се предлага или билка, т.е. билка, но и баене. Да. И първо трябва да се случи това баене. Гръцката дума е еподем. И буквално означава припяване. Чуваме и одъм, и това епи, което е нещо свръх. И в епитет го има. Я има тази представка, нещо добавено. И мисля, че... Добре, еподе е припяване, т.е. добавка с песен към нещо друго, но се използва и в религиозен контекст. Има едно такова обайващо нещо и в други ситуации. Не е ясно. Процесуално си мена така. Да, не е ясно тук какво значи. Може да е наистина приласкаване на младежа. Малко по-нататък излиза, че баенето се състои в споделяне на красивите, излагане на красивите принципи, мисля, че е в този превод. Изказване на разумните принципи. Да, а в новия превод на професор Богданов точно това беше различно. Не знам дали не бяха основания. Логоси са си на гръцки. Но сега това не ни интересува. Да. Сбайна ни харесва повече. Но абсолютно. Как се запомня. Така. Тракулозите посочват, че тук има някакви разминавания в спрямо учението на Залмоксис. И това, кой в каква степен вярва в безсмъртието само на душата или в единството на душа и тяло, но това не ни интересува. Приемаме, че Платоновия Сократ въвежда този тракийски контекст не за да каже нещо лошо за гръцките лекари, а за да се представи по-успешно като новопоявил се лекар, след като го е обучавал този трак по време на битките. А може би, защото вече, нали, концепцията на автора Платон е да намеква, че този хермит, колкото и да е красив, няма да стане или остане разумен, се предлага някаква чужда концепция, която... Белкин фане дикиш. Да, Белкин фане дикиш, но не е най-сериозното, на което самия Сократ е способен. Да. Но... Да.
Все пак има и малко паралелна агентура в цялото нещо. Не смисъл, кой не... Чичото ли? Или... Сократ, другия Чичо практически, да. Да. Мен ми харесва, ако, нали, как започва и по-нататък. Аз малко бързам, може би, наистина. Но наистина има много, много любопитни самия начало. Виж как отговаря Хармит. Вижте как, нали, който се изчервява, нали, като го пита ти разумен ли си. Защото това е целият разговор. Не почва баянето. След това уточняване на баянето някакси. Mm-hmm. Тръгваме в един разговор, който той се съгласява очевидно да му баят. Mm-hmm. Тоест някакси да го лекуват по този начин, който му предлага лекаря Сократ. И Хармит се изчервява, нали, от което стана още по-хубав, казва. Аз това ще си го запазвам така като усмивка през цялото време. Но ето как отговаря. Ето как отговаря. Защото ако отрека, че съм разумен, рече той, хем е странно човек сам да говори срещу себе си подобно нещо. Кой говори така? Хем ще изкарам крити и лъжец, защото крити казал, че е така, че той е много. Пък и мнозина други, които ме смятат за разумен, както заяви той. От друга страна, ако потвърди и се похваля, ще оставя у вас тягостно впечатление. Така че няма какво да ти отговоря. Значи това е сериозен разговор. Аз бих спрял до тук този разговор. Аз го питам, нали, реално той как, вижда ли себе си разумен, защото това е нещо, което го прави, нали, наистина уникален. Освен красиво тяло и душата му е, нали, това е разумното, разумните принципи. И изведнъж, нали, той отговаря по този странен начин, нали, че не може да отговори, нали, на изпита, какво ще го правиш, такъв човек трябва да го скъсаш. И тогава обаче Сократ казва, дай да го разгледаме заедно този въпрос и почва баянето. Да, има едно такова повторително уточняване на въпроса, разумен ли е Хармит или не. И този му отговор е доста умен, или малко дори хитроумен, както наричаме понякога Одисей, защото той не иска да се изложим, а и наистина, че човече го е похвалил. Тук се намесва именно рода, семейството. Има едно странно смесване на философска и поетическа дарба, което е малко така опасно понякога при Платон, но явно Крити май той го посочваше за налични у Хармит вече. Действа така по-наедво, за да го похвали възможно повече. Да, ако Хармит, всъщност това е логиката, ако Хармит вече е разумен, няма нужда да му се бая, няма нужда да се хаби Сократ. Да. Трябва да провери. Съжалявам, но да. Ако не, тогава ще му побаем. Явно Хармит усеща, че баенето значи просто продължаване на разговора. Mm-hmm. Сега и за напред, тогава и за напред. И затова така отговаря леко софистически. И приема после, играта. Да, отсъвнително скоро започва началото на търсенето на дефиниции, на определения за разумността, което не им се получава нито на една от двете двойки Сократ Хармит, нито Сократ Крити. Разбира се, може би е нарочно. Мен и този детайл малко ме очудвал, че първо Хармит се връзва и много така делово пита. Ще ми дадеш ли да си препиша текста на баенето? Имаме и слово и мелодия. И, нали, да, въпросът с писането при Платон е доста любопитен. Но тук това, нали, най-много е развито в Феде. Да. Знае се. И тук има един такъв намек. Абе, тук става дума за тези кало и логои. Как ще си препишеш такова нещо? И ще го дадеш после на приятелите, които всички те харесват. Да. Нали, не му казва такова нещо Сократ. Започва тогава да обяснява за същността на баенето. Да. Да. Баенето е, не мога просто да напишеш. Не е в словото, а в писаното слово истината. Не е, въздействието на баенето е в самия разговор, тази динамика. Това е перформатив някакъв. И ми... Ами, всъщност, да, това е доста хубаво казано, май да. Но има и нещо мистично, нещо малко трансцендентно. Но колкото и да изглежда така здраво стъпил на земята Сократ, той си е много традиционно религиозен и има диалози, в които според мен
определено не иронично се така. Се търси някаква благословия, да кажем, за разговора. Или пък се правят намеци, че до самите разумни принципи, тези калои логои, може да достигне само божество или някой много по-умен от нас, включително от мен. Така че... Да разгледаме ли тези дефиниции? На мен не са ми толкова интересни. Интересни сме да ги минем по-скоро. Да, те са безуспешни. Да, просто да ги, деца казват, прочетем, не, инвентаризираме. Да. Без подробности, може само като... Аз това имам един въпрос, като ги минаме, защото само да не го забравя. Яко ми кажи, айде да го мислим с него. Ами, относно, ти в началото го адресира частично с това, че превода, който имаме в момента, нали, от гръцката дума на български, е... Да, щях да... Е малко първолинеен. Докато аз гледах малко по-рано... Беше ми интересно пил на английски как го превежда. Чекай да видя, че това ми беше много любопитно. Ще често не го превеждат. Аз си го, нали, транслитерират. Ти искаш да е рацио, бе? Няма да е рацио. Няма да е рацио. Защото нали са рацио. Аз не знам на къде дърпа, но го усещам, така че ми се... Да. Temperance е на английски. Добре. Което е много различно от превода на български. Да, и за това ми е интересно. Хубаво. Да. Значи, това качество, да кажем, е... Тоест, добродетелта, качество ли е? Това е характер. Да. Ми, добре. Да. Така, нали, арете е добродетел, има едни четири основни добродетели... Да. Нямам се нещо да не бъркам. Андрея мъжеството, Дикаиос Юне справедливост. Да. И остават тези две по някакъв начин свързани, София и Софрос Юне. И Софрос Юне е сякаш по-поведенческо цялостно качество някакво и заради наставката. Нали, той е един корен, но има наставка за качество горе-долу. И да, Софрос Юне е да си разумен, но по-скоро е благоразумен. Да, мисля, че благоразумие също става. Издържан също в някакъв смисъл. Също да си спокоен, да. Да, ето го това е. И спокойно умерен, действие, първата дефиниция. Да. До някъде да си не точно свенлив, има и такава дефиниция, да, но да си скромен. Да. Да не стигаш до чувство крайности. Да. И изобщо, но има нещо прагматично. И да, аз съвнително наскоро прочетох някъде, то не беше в превод точно, по-скоро в коментар на диалога, не е много нов, 70-те години може би, Mental Health. Да. Ментално здраве. И това... Устойчиво. Психично, да. Устойчив. Това много всъщност ми харесвам. Напоследък си мисля за това. Е психически балансиран в някакъв смисъл. Да. С една докторантка една се боти върху тема за модуси на удостата в старогръцката литература. И с нея дълго спорихме всъщност дали да включи и Хаемит в своя корпус литературни свидетелства, точно заради тези пасажи с тялото и душата, защото тя казва, ама тук никой не е точно луд. Аз казвам, ама говори се за здравето на душата. И всъщност здравето на душата е явно самата Софрос Юне. Тоест, ако е така, пък разумност или умереност, благоразумност. Да. Всъщност, ако е така, има ли изобщо нужда от допълнителното там лечение с билки? А не, но него го боли главата, да, и в такъв... Да, може би все пак. Тялото трябва също да бъде... Да, адресиране. То е интересно, че не го заболява повече главата от Сократ. Да. Е... Само отбелязам, не знам. Той е, да. Трябва бързо да уминава главата, ако не иска да го заболи наистина сериозно. Да. Да, но... Аз не разбрах за кого си говорите последно. За Хърмит, това... да, защото... Сократ, да. Ма дълго главата. Да.
Да. Но изведнъж, както това, което казваш, нали, са първите две дефиниции, всъщност е свързани с някакси психическата устойчивост. И изведнъж се появява една, която всеки да си върши своето. Това откъде идва? Защото това някакси изглежда много по-различно. Пак е много прагматично. Не се месиш в работата на другия. Но аз сега не си спомням всички детайли, не ги препрочитах. Да, после казва познаване на себе си. Тук вече тръгва много сериозния разговор за знанието, като разумността, нали, знанието. Да, и кога се намесваше крити на 165. Малко след това. Да. Но това не е ли свързано всъщност отново с да не се месиш в работата на другите? В смисъл, да не си всезнайко, практически е свързано с това да знаеш ограниченията си и да, не се потъщи се на всяка. Да. И какво знаеш, какво не знаеш? Да. Е, примерно, ние не сме с тези добродетел. Това е ясно. Правяки подкаст. Не, ако е да си знаеш, да знаеш своето, съответно. Да, но това са макси дианоетически стават малко. В смисъл, ако практиките са етически някакси, може би, нали, когато става въпрос за знанието, вече някакси минаваме... Тази е някак, да, доста абстрактна. Да, знание за себе си. Тук почва един много сериозен разговор, бе, изобщо възможно ли е нещо, окото да види себе си, уха да, слуха да чуе себе си, нали, как можеш да знаеш за себе си, пък знанието, ако е пълно, трябва да включи това, което не знаеш, ма как е възможно това. Той Сократ всячески се опитва, нали, да деконструира малко тук някакъв такъв древногръцки Дерида, се опитва да разруши цялата дефиниция. Къде е убедително, къде е неубедително, ама в много голяма подробност. Тук да не всяко изречение трябва много внимателно да го прочетеш, да разбереш цялата логика на неговия аргумент. Не, има някакъв опит да превали дефинирането на понятието Сократ. Да. Има и едно място, на което Крити прави забележка за метода, както са казани тези помощни бележки, преводачески подзаглавия. Ма неправилно подхождаш, Сократе. Природата на това знание се отличава от природата на останалите, също може да се каже и за другите знания, а ти ги сравняваш все едно, че няма разлика между тях. И така нататък. Да. Забелязах и си мислех днес, че да, самия Платон много обича такива диерези и измъчване на чисто лексикално ниво на събеседника. Ама... Оттам е главоболен. Това е положението. Да. Една дума, предусещава човека. Същата ли е като друга, така нататък. Да. Но тук по-скоро той генерализира. Тоест, това са, може би, тези до някъде опити за, не знам, казва ли се, спойлване на... Не, не се казва. Спойлване на разговора в този случай. А Крити прави повече диерези и уточнения. Например, още в началото за изпитването на срам и че пък то не може да е добродетел у добрите хора. Да. Има едно такова уточнение, правя и върша едно и също ли е. Да, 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 имаше много такъв тип неща. И че всъщност е въпрос на думи, нали? И той ви познава тия, дето си играе така с думите, Сократ. Да, малко се закамва към тия, дето си измисля думички, за да прави разлики между тях и така нататък. А може да кажеш само някои думи за тези, които може би за тези диарези, какво представляват и как изглеждат, нали, те? Хвам две изречения, може би. Ами... Не знам дали този диалог е подходящо място, но това да е опит за достигане до същността на нещото, може и да е дефиниция до месото някакъв... на проблема. Да, до отговора, нали, какво е това в крайна сметка, с постепенни разделяния. Това ли е, ако не е това, кое е, да. А пък другото, какво това е. Това са едно досадните части, понякога. Да, но има диалози от тези по-късните и наистина по-значимо философските, а не така експериментални за диалогичния метод, където има наистина знаменити диерези. Този не ми се струва такъв. Там, където бяха науките, примерно, професиите, бихме могли да кажем, че как се разделят професии такива, да, те се разделят на две, имате две, и знанията, профил, и какво е истинското знание, да. Но не винаги се стига до, до това, до истинското и щастливо. Да. Да. И същинското. Да.
Но най-интересното е, че тук, между другото, нашия подкаст казва Vox Nihili. Това е едно от местата, където не знам как е на гръцки, но предполагам, рекох аз, че говоря празни приказки. Нищо, защото ние много давно се чуехме. А къде е това, кое място беше? 173 на 275-та страница. Това съм си го подчертал специално, защото нали, нашия подкаст се казва празни приказки в общо един свободен превод от Vox Nihili. Да, аз се чудих малко. Да. Така че ето да, си Сократ, нали? Да, се... Нареждаме се до добри имена се с празните приказки, защото определено тук е това е шега някаква, защото сега той да каже сам за себе си, че говори празни приказки. Да, значи правилно си го бях интерпретирала. Да. Горе-долу. Така ли е на... Не, на Vox Nihili, да кажа. Да. Това, коя буквичка? 173 първата, още веднага. Предполагам, рекох аз, че говоря празни приказки, глупости и друго. Но все пак нужно е човек да подложи на преценка това, което му минава през ума, а не да го изоставя просто така. Разбира се, ако държи на себе си в някаква степен. Така че ето едно хубаво оправдание на нашите празни приказки, нали? Ние прекалено много държим на себе си. И още два детайла. Бъбрия е казано. Няма празни приказки. Има един глагол лерео, който е малко звукоподвижателен. На мен не ми личи много. Значи не е точно празни. Като бъбрия и така нататък. Да. Значи не е точно. Жалко. Да, празни приказки са до някъде, защото какво значи бребоя? Могорея. И то бребоя глупости. Малко, значи, може би, да. То наистина празни приказки. Добре, дайте се пък да видим какъв е резултатът от цялото това дълбаване на Сократ, защото това е интересното, също едно от интересните неща според мен, че някакси, първо, не, то се оказва, нали, от, по начин, по който аз го чета, че то в крайна сметка е нещо малко по-сложно, което не може да мине само през една, през една от фасетите, нали, съответно на... На съответната характеристика, за да се каже какво е. Те изреждат много различни и съответно с всички има някакви своеобразни проблеми. Тоест, те в крайна сметка не успяват да изградят една дефиниция, която е комплексна от различните части. Междуто не се опитват. Те минат само през отделните. Не, те търсят нова и нова, всъщност. Да. Хармите крити се опитват, Сократ. Да. Не им да шанс. Ами, наистина е сложно... сложно самото, не знам, понятие, концепция, явление, качество. Но и друг път, все пак, тук може да е доста иронично и така малко. Да се поговорят сега, но често и друг път се експериментират всякакви дефиниции и може да не се стигне много-много далеч. Какво ще да кажа? Например, тези опити да се окаже като познаване или познание за себе си, тази суфасюне, да, може да е свързано и с онзи начален, от една страна стратегически добър отговор на Хермит, но някак иначе малко излагаш го за това, че той не знае дали е разумен, т.е. не познава себе си. Да, и самия Сократ често казва, и аз не... Да, за това изглежда... Знам кой, но тук не мисля, че е толкова важно това. Ма това в заключение, да, той какво казва? А сега претърпяхме поражение във всички посоки. Нали, смисъл, признава се. Оказва се, че не можем да открием за означаването на коя област от съществуването. Виж, това е много интересно. Словопоставителят е създал това слово разумността. Тоест на празно слово. Какво има вътре? Не можахме да разберем, нали? Тая разумност е празно. Празно. Всъщност допуснахме това от благородна отстъпчивост, без да се съобразим, че все пак е невъзможно човек да знае по някакъв начин това, което изобщо не знае. А ние допуснахме, че знае какво не знае. Тук пак почва цялата тази история около истината, която направихме за присмех, нали, то е очевидно. И само още едно нещо, може би пропускам, разбира се, но още повече ме яд за баенето, което научих от Трака. Тук пак има някаква самоирония. Защо ли го учих тъй старателно, щом като няма да ми послужи? Впрочем, предполагам, че тия неща съвсем не стоят така. По-скоро слаб съм аз като изследвач. Надявам се все пак, че разумността е голямо благо, след като никакво благо не беше и така, нищо не беше там, словопоставителя, нищо не е сложил на това, изведнъж голямо благо. И ако ти разполагаш с него, мисля, че си блажен. Сега изведнъж той стана блажен, Хармит. Но трябва да преценим дали разполагаш, дали не се нуждаеш от баенето все пак. Нали, смисъл цялата тая, винаги е характер. Защото ще видим до вечера, ще видим, да. Ако разполагаш, по-скоро бих те посъветвал да ме смяташ за дърдорко.
неспособен да подложи на разумна преценка каквото иде, а за себе си вярвай, колкото по-разумен, толкова по-щастлив си. А преди това всъщност имаше една част от разговора за щастието. Доколко е щастлив разумния, и всъщност позицията на Сократ беше, че това май не е така. Нали, всъщност. И сега изведнъж, нали, се обръща малко в тази част, нали, надсмивайки се, може би, над самия себе си. Но в крайна сметка Хармит признава, че се нуждае от баяне, а пък Крити, виж какво казва, и това приключвам правилно, Хармите. Ако направиш това, ако се оставиш на баянето на Сократ и никак не бягаш от него, за мен това ще е доказателство, че си разумен. Може би това е единствения отговор на това. Слушайте, Сократ, нека да ви бая, всичко ще е окей. Има много хубаво все пак затваряне на рамката диалогичната. Хем се разделят, макар че няма финална разказваческа реплика. Но хем се разделят, хем има оговорка за следваща среща, за следващ разговор. Да, следващия има епизод. Така, да. И наистина това се завърта съвсем кръгово. Да, все пак човек, за да има смисъл да продължи да се... Така, да разговаря за разумността, трябва да не е напълно разумен или да открива нови възможни посоки на дефинирането и на това или други понятия. Има намесен и един сън, разказва Сократ. Който е много странен, между другото. Аз, честно, той вече е в тази част за знанието и за професиите, може би до някъде е свързано и с тази специализация на задачите в една полисна общност, за която стана дума, но вмятам съня, който е своеобразен вътрешен диалог. Не, тук не. А т.е. аз си сънувах, но аз като сънуваш съм все пак друг. И знаем, че често се появяват някакви... Т.е. Сократ у Платон цитира често дори поети от миналото, Сафон. Този онзи цитира някакви други хора, които са му казали това и онова. Ето го тракийския лекар пак. Сократ често бяга от отговореност, от друга страна това може би показва в някои случаи и недостиг на събеседници, които да му кажат онова, което някой друг му е казал, или пък чисто като художествен похват, малко като пачуърк, диалог, философски монолог. Да. Съни като скрит диалог със самия себе си, тъй като няма друг достоен против. Или някакви други въображаеми събеседници изникват. Да. Някаква добавка просто, за да може да вмъкне в това. Да. Педагог. Добре, да цитираме примерно от съня или съответно да... Ами аз да честно казвам, този сън, той е много така, не знам, може и психоаналитично да интерпретирам, но той е много бързо вкаран. Да, Фройд, какво ще каже за този сън, не знам, той е в 173 го виждам, точно след празните приказки малко след това. Да, 173 бе, така. Да. Така, чуй какъв сън сънувах, казва Сократ, и прецени през поветата от рок или през поветата от слонова кост е минал. Има бележка под линия, я да я видим. Не съм сигурен, това хубаво ли е, лошо ли е, кое трябваше да мине, не знам. Имате ли някакъв негов кост? Коя бележката беше, 20. Да видим все пак, щом имаме бележки, да положим труда на преводача. Препратка към Омир, Одисея, 19-та песен. Пенелопа говори на Одисей. Според вярването през поветата от рок минават сънищата, разкриващи бъдещето, пратени от боговете, а през поветата от слонова кост минават лъжливите сънища. В случая Сократ подканя Крити да прецени истина ли е това, което казва или не. Да, досетихме се за последната част от бележката. Да, да, 19-та песен е онази, ако се сещате, с пресловутия белек на Одисей, дето дойката му го разпознава. Който се прибира. Да, той се е прибрал отдавна, но нали е преобразен като прасирк. И тя, докато му мие краката, го разпознава, за да не го изяде, той за малко да я удуши. И дълго време се разказва историята как е получил на лов с дядо си белега като малък. И всъщност това е първата част, есе глава в унази книга на Ауербах, Мимесис,
за да. Да. Художествената така. Художественото подвижение и изображение в европейската литература, която не е само за Одисея Дем, но сигурно някога ще я намесите и нея. По някой път, ако още не сте се сети. Да. Като завършим нашата Одисея първото. Но, между другото, един-два пъти нарекох... май веднъж Хермит заради онзи първи отговор хитроумен и казах, че така да, често се нарича Одисей. А между другото, Пенелопа, която била... която е свързана с съния, за който Ломир са използвани тези две порти. Тя също е доста хитра и добре си пасват Одисей и Пенелопа в това отношение. И по това време вече, 19-та песен от общо 24, не са избити нейните женихи, но тя подозира, че Одисей е там, макар че тя не му се разкрива. Това се случва по-нататък. Така че и нейния въпрос не си го спомням точно сега. Сигурно е пак такъв подканящ като този на Сократ. Я кажи, истина ли сънуваш или не? Да. Но... И какво е сънувал сега? Добре, да, кой? Да, да, заповядай, да, ти си. Защо? Не, не сега все пак. Аз знам, какво не знам, нали си са. Ако би ни ръководила действително една такава разумност, както я определихме, ето те на моменти си мислят, че са определили нещо, тя нямаше ли да окаже следното въздействие върху различните професии? Не би имало коемчия, който ни мами, че коемчия без да бъде такъв, нито лекар, нито пълководец, нали? И би бил разкрит всеки друг, който се преструва, че знае нещо, което не знае. И ако това беше тъй, само едно следствие би било възможно, щяхме да бъдем физически по-здрави, отколкото сме сега, изложени на опасност в морето или в битка, бихме оставали читави, а по къщнината ни, дрехите и обувките, всичките ни вещи и много други неща щяха да бъдат изработени майсторски, защото щяхме да не сполагаме с истински майстори, нали? Ако пък си съгласен да приемем, че гадателството е знание за това, което предстои да се случи, при условие, че негов наставник е разумността, то би отстранило самохвалковците и би ни поставило за предсказатели на бъдещето истинските гадатели. Ако човешкият род действително би бил устроен по този начин, готов съм да заявя, че би живял и би постъпвал съобразно съзнанието. Разумността би ни така-така, пазила и не би допускала да ни обзема незабелязано незнанието и то да ни става сътрудник. Но дали сме сполучили и дали бихме били щастливи, ако постъпвахме съобразно съзнанието, това все още не можем да разберем. Мили ми крити. Мили ми крити, да. Извай, що за съня това? Също, аз съм, разбирам някакъв наратив, нещо да се случи, да. И то е някакво безумно нещо. А тук е някакъв абстрактен трактат. Той не казва какво представлява съня. Именно. Да. Именно. Но иначе това звучи добре и някак актуално. Да, аз бих имам падам от мостове, някакви такива тъпоти. Не трябва псевдолекари за болекари да ни лекуват и така. Ама това е теза някаква. Да, да, това, аз не си го представям да се усънувам. Това е част от онази линия на аргументация, да вършиш онова, което знаеш и умееш. Но не води до достатъчно щастие, както разбираме нататък. Да. И все пак странно. Да, да, специално за гадателство. Да, да, няма наистина сюжетен момент. Фройд би казал, че няма материал. Така да кажа. Не, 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 сън. Всичко е така изказано потенциално, все едно той си да, е... Все едно теза има смисъл, твърде рацио ми е тук смисъл. Макар че Сократ, кой знае как сънува човек, те там е страна работа. Той сънува, не сънува. Продължава си говори с хора. Знася... Да. Ужас. Добре, а да стигаме до темата за знанието, защото може би тя е малко по-голяма, не сме я засегнали конкретно. Той е свързано и с гадателството. Ами... Темата с гадателството е по-сложна, защото гадателите нали, следва да са боговдъхновения. Той тук казва, че могат да действат по разумност. Това малко е успойване на онзи тип на дареност, който и за рапсодите е характерен, макар че това се казва на различни места. Малко с разнообразие, но и в Ион се намесваха гадателите, доколкото помням.
Ами, всъщност да, човек да знае, става дума тук за това, че би било благо да се знае 172 в началото, какво така. И това би било вид разумност, колко голямо благо е да знае човек какво знае и какво не знае. Но това и ти го каза да, някак. Да, сериозна ракс. Но се оказва доста трудно постижимо. И освен това има едно в последствие текущо разколебаване дали всъщност е толкова готино да си разумен или не съвсем. Ами, да. Като ще на една дискотека и си напълно разумен, аз не виждам какво ще правиш там. Аз винаги разумен в дискотеки. Пречи тази работа понякога разумността, да. Е, ако знаеш там... Не знам, да. Какво може да знаеш в дискотеката. Там не ти трябва да знаеш, да се казва. Така. А там е неща, които мога да узнаеш, които не си искал да узнаваш. Така, че за себе си. И за другите. Значи тази доста позитивна теза. Чудесно е човек да знае какво знае, какво не знае. Е излязло междувременно, че такова знание не съществува никъде. А, така. И добавя Сократ, да не би знанието, което възприемаме за разумност, изразяващо се в знание за знание и незнание, да има това положително качество, че който разполага с него, каквото и да се залови, да изучава го по-лесно и му изглежда по-ясно, понеже освен към това, което учи, гледа и към знанието. Теория на познание. Това звучи добре, да. Много знание. И все още доста широко, но после ще започнат едни изтеснявания и пак ще се окаже, че не. Да не би той да може по-добре да подложи на проверка по това, което изучава и други, докато тия, които се заемат да проверяват без помощта на това знание, вършат проверката по-зле и не с особен резултат. Да. Такава ли ни е горе-долу ползата от разумността, драги мои, но не преувеличаваме ли и не търсим ли нещо повече от това, което е в действителност? Ето това, според мен, Сократ винаги е говорил, нали, той, знам, че нищо не знам, не знам си какво, но ето, че тук в момента, той, аз това виждам в това някаква самоирония, нали, смисъл, те се опитват да излезат с неговите камъни, някак си с неговите тези и той се опитва да обори самия себе си през тях. Според мен има някакъв такъв елемент на това знание, незнание, най-накрая се съгласява, но излиза едно нещо много, което аз като етик, нали, така много уважавам в този диалог, идва знанието за доброто и злото. Като едва ли не така иерархически по-високо. Да, че разумността... В един момент той самия казва, защото е знание за разумността, не за други знания и незнания, а за доброто и злото. После това не е точно така и се оказва, че знанието за знанията, началство над останалите знания, естествено и над знанието за доброто и за това би допринасяла полза. Тук колко е полезно да знаеш, колко не е полезно. Между това е много актуален въпрос в момента. Има хора, включително аз нека да го заземя в един такъв изцяло медицински дори контекст. Да, има много хора, които не искат да знаят, примерно, диагнозата си. Тоест не искат да знаят някакви неща. И това се обосновава чисто юридическото право да не знаеш неща. Аз имам право да не знам, аз имам право да бъда информиран, но имам и право да не знае. И ако искам да не знае, да искам да не знае. Тоест, каква ми е ползата да речем от това да знае колко ми остава време? Да речем, аз може да не искам да го знае. Тоест, това нещо, което той тук ме коментира така малко риторически, всъщност зад него има и конкретна регулация, която може да видим. Да. А тук между това, да прави си някаква разлика в крайна сметка между знание и разбиране? Защото ти може да знаеш неща, които са думички. Не съм видял думичка разбиране. Защото това е в тия и примерите, които ти даде. Той хубаво може да знае нещо, някаква фактология свързана с това нещо, но ти не можеш да я приложиш по начин, по който да боравиш с... За добро и зло. А да, ти имаш преди другия пример. Да. За да мога боравиш с това нещо качествено, нали, в този контекст. Ти трябва да имаш разбиране на това нещо. Еми да, това е информиран от съгласие. Давам ти знание по такъв начин, че да разбереш това, което ти казвам. Да. Но ако не искаш, имаш право да не бъдеш, нали, по някакъв начин информиран. Тоест, може да не искаш да знаеш за нещо упрено. Или може да бъдеш информиран по начин, по който да не го разбереш. Това вече е щупена... Каква е причината за това? Малко макевелианско скоро. Каква е причината? Излъжи ме, моля те! Нали смисъл? Така, че нищо да не разбереш. Мисля, че ги интересува по-скоро обекта на... на тази разумност, т.е. дали тя се отнася до знанието, да, в коя сфера, коя посока тръгва. Дали е знание за здравето, дали е знание за справедливостта. Дали е
знание, поведение, някак така също ми се струва. Дали е нещо по-практично, такова всеки дневно, да си знаеш къде ти е мястото. Или във всеки един случай, дори не по твоята специалност, разбираш именно какво е знанието. Тоест аз сега казах разбирам, но... Дали има такава думичка, наистина да. Любопитно. В превода, разбира се, аз търся по-скоро знанието е основното. Но интересно е, че и щастието който е свързано. Който разполага с него, изучава го по-лесно и изглежда по-ясно. Ето, ясно. Да, изглежда му по-ясно, понеже освен към това, което учи, гледа и към знанието. Значи разбирането... Е по-ясното знание. Разбирането изисква сякаш някаква теория. Но аз не съм... чела толкова теоретично този диалог, но да, нали, може да има все такъв... пак всеки диалог и заведи рамките си и това, и защото не е трактат, позволява много прочни. Затова е литература преди всичко. Да. Но мен това ми хареса, нали, наистина, че тук етиката е свързана с щастието. Нещо, което е доста характерно. Никомаховата етика, нали, смисъл, класически мотив, нали, че прави живота на човека благополучен и щастлив, казва. Нали, некое да е знание, знание за доброто и злото. Макар че не се проблематизира, това е вкарано съвсем... Така, си знаете, да. Да. Така да но етиката и щастието са свързани, аз да си плъгна, нали, така се каже реклама. Мисля обратно пропорционалност. Това искаш да кажеш. Не, напротив. Но има хора, които имат право да не знаят сега. Смисъл, Хемингуей не е съгласен с теб. Не искат етика. Да, защото етиката е опасно нещо. Но го има включено така, между другото, доста любопитно, нали, точно в 174, BC и D, нали, там има доста за разумността и свързано с доброто и злото, защото аз пак продължавам да разглеждам това разграничение между етически и идеално-етически добродетели, нали, което е много характерно, разбира се, и според мен тук го има, макар и не така систематизиран, защото идеята на разговора е по-скоро и на баянето и да те обърка. Мен ми се струва, че баянето е нещо, което аз също като преподавател бих казал, че много обичам да правя, да обърквам. Т.е. баянето няма за цел да ти подреди в главата някакви неща и вече излизаш, аз знам А, Б, С, всичко ми е ясно, следващия предмет, нали? А идеята е да разбереш, че нищо не ти е ясно, нали? Това, което ти е било ясно, всъщност става още по-трудно за изясняване, нали? И да продължиш разговора, т.е. баянето няма свършване. Ама ние не видяхме тук баяне, да. Точно. Да. Това не беше точно баяне, това беше увод към баянето. Да, т.е. предстоите първа, да. Да, ами на това място аз съм също на 172Б. Където този, дето се интересува и от самото знание, нали, ще научава повече неща. Знание си е епистеме, което е закон на знанието. Да. Има няколко пъти форми от глагола Мантано, откъдето идва математика, но в широкото, нали, значение на наука. Да, Мантано е уча. Ма те не учу. Да. Да. Това също може би е форма на разбиране. Точно такава думичка не виждам тук на български сега да се сетя. И това доста и научава, смисъл, запознава се с някакво знание, някакъв материал, научава го и все пак го научава успешно, така че аз мисля, че има идея за разбиране. Да, някакъв резултат. За узнаване с разбиране, да, въпроса май беше твой. Изучава го по-лесно и му изглежда по-ясно. Защото гледа в знанието. Тук вече... А не просто информиран. Гледа в знанието. Да, да. Вторачва се дори. Вау. Как беше просто... Да те заслепи знанието. В смисъл да те... Макар че по едно време се прозяват в диалога, аз съм си го подчертал едно и прозявките... Доста диалози. Да, тук има и прозяв, които, нали, заразяват и така, и объркването с прозявката се свърза много. Тя е много заразна. Да, освен епистеме за знание, има и ойда, ейдена и инфинитива, но имаше и едно форма от файно, но, нали, не вървим по феноменологична линия, това е все пак някаква привидност. И му изглежда по-ясно. Да. Той си мисли, че му е по-ясно. Все пак така... Избистре съзнание. Изучава го по-лесно, ето го в превода и му изглежда по-ясно. Да, точно, но така. Аз просто някъде... А то беше горе. Да го загубих малко. А да... А, така.
Да, по-ясно фанейта й, по-ясно му се явява. Да. Нали? Да. Му се доставя. По-скоро. Фенете. Му се привижда, ако решим да сме скептични това към показва... този опит за дефиниция. Да. Това показва колко трудно се чете всъщност един диалог на български, защото всъщност зад българските думи се крият цели бездни надолу. Да, ама... Той е в оригиналните. Точно. Даже повече, но... Да, защото не, доста... бездната е в гръцки. Не, аз имаме това... доста прилични. Да, преводи. Трябва да решим какво правим. Дали четем този превод или четем заедно. Тоест, да. Това също е добре, но е някакъв друг тип задача. Да. Мен едно от нещата, които ми се ще, нали, повече сега, движики се лека полека, нали, да. към финал, едно от нещата, които на мен ми направи впечатление, нали, подготвяйки се с този текст, защото аз реших да видя на английски как работи този текст, е, че при положение, че говориш за дефиниции на някаква дума, като прегледаш през няколко различни езика, просто нямаш никакъв шанс равно да говориш за текст. В смисъл, просто той е изгубен и в превода. Мисъл, ти през има толкова голямо разнообразие на различните интерпретации на нещата, които са написани в различните текстове, че те са различни разговори, според зависи кой текст хванеш, съответно кой, на кой език. И смисловите... смисъла, който ще излечеш, ако хванеш и прочетеш примерно част от този диалог на английски, който аз, това беше упражнението, което направих, тегаво е да може да направиш същия паралел с това, което правим в момента. Просто е супер интересно и е... Нали, мен това понякога ми какъв остава... Какъв смисъл тегаво? На английски върви по-лесно. Не, просто е различно. Идеята е... Не бих казал, че има сходна заявка. Даже бих казал, че български в някакъв смисъл имаш повече сходства. Нали, като Байене как е? Същаш ли се? Трябва да видя, не помня. Запомни ли тази думичка, като тя е много ключова, на български е много специфична дума и за мен даже епизода трябва да се казва баяне. Баяне. Тоест баянето е много и припяването, както стана въпрос, че да си родиш. Баяне във фитнеса. Да? Не. Нека да няма фитнес в заглавието. В залата. Да. Но да баянето не... е ключово. Не, смисъл, това по-скоро като някакъв общ коментар, не задължително само към това произведение, че ние като изследваме, особено текстове, които са от мамата си страка колко време назад, не, то са, и езика се е променил супер много, имаше някаква интерпретация. И сега по баяне се разбира съвсем различно. Да, именно, и имаш някаква натова, натовареност на различните думи. И ели пък, ако го гледаш през някакво езика, тогава нещата просто ти се губиш. В смисъл, тогава смисъл на това нещо, ние може да го пропускаме на цяло и да има съвсем различно, съвсем различен прочет на даден диалог. Може, от друга страна, ако сериозно искаме, примерно, да подготвим лекция, която е отговорена хем за думичките. Разбираща, хем за по-широка публика и хем някой ще ни и оценява същински. Знаем, че няма да отговорим на диалога с диалог, като в случая. Има достатъчно дълга традиция и много коментари върху Платон. Нали, традиция на коментиране на Платон. Ще се постараем и ще говорим по-убедено. Това е дефиниция, това е псевдодефиниция и така, но... Той има някакви различни, ако те разбирам правилно, има различни така да кажа, интервали на сигурност в дефинициите на нещата, които четеме в тия диалози. Тоест някои неща са с по-висока сигурност на база на начин, по който те са били интерпретирани принципно при Платон, докато други са с по-нисък confidence rating за задание. Да, може да се види, обикновено коментарите се държат бележки. Тази теза е застъпена още в този и този диалог, но там става това и това или нещо подобно. И аз забравих как е на английски баянето, някакви... Това търся в момента след секунда. Да, всъщност има и такива анализи, които са трансдиалогични. Тоест, нали, ние в момента това, което правим е да се останем в диалога. Нали, което е подход на цялата ни поредица. Така че, но има анализи, които... И във фитнеса малко. И във фитнеса да останем, да. Но има други... Тези думи са използвани някъде другаде също, може би. Нали, могат да бъдат... Да, тази тема дали се захваща, да, но... Да, може да бъдат анализирани. А между другото, ние никога не сме казвали за тези цифри и тези преводи. Никога не сме казвали откъде идва тази 172. Защото ние попадаме малко в ситуацията на събеседниците. Абсолютно. Имитираме устно общуване. Ами идват от... Френския. Първото печатно издание, да.
на Тиен и са били, да, една страница с няколко колони, аз така си го представям, и това е стандарт и да, по него да се ориентираме. Но и това не означава, че те са уникални, нали така? Тоест, възможно е да има един и същ, едно и също число, да, в различни диалози. Да, има. Аз един пример съм открила, но това няма да се сетя. Може би Федер, който също трябва да представите, съжалявам. Да, разбира се. Лизис, мисля, че Федер съвпада по номерация с Лизис. Един друг диалог, който да, се развива пак в Палестра, се случва. Пак с доста малки момчета, там са двама приятели. Лизис, да. Да, и темата е за това, що е приятелството. Приятелството, да, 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 и там той е някак си малко по-весел диалог, да, защото и те са по-деца. Да. И защото са някак заедно. Тук сякаш тегне тази сянка все пак на историческото бъдеще на двамата, да, Хремити и Крити, да, срещу, които Сократ и в крайна сметка постъпват неразумно в широкия, така и не разбират на думата. Какво е разумността? Да, да, мисля, че се беше оказало, че Лизис и Федер се имат застъпват или нещо подобно, да, така че не е невъзможно. Да. Затова, да, тоест, френския затова отпред слагаме, се слагат буквички на латиница. Да. На съответния диалог. Само да вмъкна, да, сега проверих в текста, как се казва? На английски е charm. Да, и аз това си спомням и сега всъщност... Което има същата конотация, между като баяне. Мисля, също имаш, да, този... Да, да, аз това си спомням, тръгнах да проверявам и аз. Да, тук има магическа, да, очарова. Чарм. О, къде беше баяне? Очарована даже бих. Чародейство. Да, чародейство. Освен това, нали, посочихме в началото, че Хремит, името му е от този корен. Директно какво? Като очарователен? Ами, горе-долу нещо пред степен на харизматичен. Харизматичен. Защото... А, хармит. Е, да, това не вярвам, нали, да има директно. Ами, чар идва от това през френски, да, пише се пак така. А, чар. Мисля, че не правя някаква голяма хипотеза. Щях да гледам по-голям речник и колко още харимидов си има, но Платон си позволява толкова етимологии. Не сме специално предаваме за етимология. Да, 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 но... Ние по някое състояние сме малко по-fast and loose с етимологията. Той като му звучи нещо е... Еми, сега като започнах да мисля така, нашки работи мога да... Но да, хармита, да... Очарователният хармит всъщност го очарова Сократ. В крайна да, сметка. Но на гръцки няма в баенето го няма този корен. Не да, е толкова, толкова очевидно ведво, уче, да, е то обайване някакво, замайване не винаги умайване може да те, да, очарова задължително. Така, да, значи, къде се казваше за баенето всичко? В 157. Ти се опитваш да го видиш на английски? Да, искам да го видя на един друг английски. Тук има 1000 превода. Ето, виж какво става, нали? Когато виж би то, не си... работиш да, да, и тук със... Шарм си може би е същия превод. Да, да. Може. Да. Ето, наистина човек може да се загуби в това нещо. Смисъл, ами това е... да, филолозите, хората, които занимават с езика, нали, това е... Words of the right sort. И нали, слещаш, че думи, ето да, по този начин човек си губи разсъдъка. А тук тези, всъщност, нашите разумни принципи или разумните основания, логоси, да, да, логосите, кало и лого, тук са words of the right sort. Wow. Малко по-скучно. Да. Доста по-смотано. Да. Това да е превод на от 55-та година ламп. Или както се чете, да, да, той... защото тази поведица е двоезична и сериозна. Той се води и издател на текста, т.е. той е прегледал добре текста и а добре, и как, превел. Как е успял един френски превод с неговата номерация, която на всичко отгоре не е пълна и е раздробена в различни томове, нали, някакси не е добра систематизация, да наделее някакси, ако отида в Гърция и цитирам примерно по тази номерация, не, в която то, е в България, няма да... Не, френски превод, това е просто не издание на оригинала. Аха. Да, първо печатано издание на... Тоест, ако отида в Гърция, цитирам по този начин, да, те биха е го приели. Да. Има някаква конвенция за това, че да, така трябва да се прави в целия свят. Да. Няма, но това е било битка, предполагам, защото нали, като всяко нещо, което трябва да се синхронизира,
и да се съгласува, нека, дори едно време, нали, колко е часа, нали, сме си говорили, колко е трудно да, да го направим това нещо и коя ера сме изобщо, нали, сега свидетели, стари съм, аз съм мюсюлманин, всички стари мъжи. Да проучим. Дали има обидка, не мисля, защото това е било някакво, нямало, да, нещо много е друг... достъпно, да. Така, това че... е да си първи. Да. Да си чат GPT. Да. Mm-hmm. Да си чат GPT, точно така стоян. Добре, искате ли да се опитаме, нали, би... да го завържаме сега цялото нещо? Мисъл с... Да. Какво изличаме в крайна сметка от, от целия разговор? Защото на мен наистина поражава най-интересната част покрай разговора, че те накрая не се разбират, не стига до нещо конкретно. Те се разбират. Обаче разговорът продължава. Точно това. Те се разбират точно за това. Да. Да. Което според мен е... Не, също има... много очарователно. Да. И, има, има много интерпретации според мен пък на това нещо. Мисля, защото може да си представиш, че е вследствие на агентурата на Платон, защото съответно иска да си говори там с моето момче, нали, да, да, харизмата и неща да се случват, нали, там ще ходят, там ще вдигат тежести, ще е супер. А, нали, може и да е просто вследствие на това, че, нали, има някакво уважение към начинанието, което е да, да достигаш по някакъв начин до истината посредством разговора и съответно и двамата иска да участват в това начинание, така че да има някаква продуктивност накрая от цялото това нещо, което те са постигнали. А пък може съответно и това нещо пък да демонстрира в конкретния разговор неспособността те да достигна до нещо, да показва, че аджеба, нали, тия двамата не са подходящи за да водят разговор. Мисля, може да е, нали, някакъв такъв пример. Положително и негативно. Да. Да, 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 от всичко по-малко всъщност. Да. Може би все пак Сократ, ако би се бил напълно отчаял от тях, нямаше да им предложи, предлага опция за продължаване. Но пак казвам, може да и намек, че с тях колкото и да се говори, света, главно ще се радваме на телата, на младостта на Хермит. Иначе мачът е свирен. Душата е продадена. Главата... ще го боли. Да, ще го боли. Ще го боли главата. Да. До време. После ще му отсекат и толкова. Но наистина може да е просто демонстрация към възможни типове говорене. Т.е. един възможен тип. Има и такъв поглед към диалозите, че те са едва ли не рекламни материали на самия Платон. За да привлича ученици в академията. Да. Но тук, или презентация някаква. Да. Но тук всъщност, да, тези разнообразни ситуации, които се случват все пак в публични пространства, но не институционално организирани като академията, може би биха подканили хората по-скоро в палестрата да ходят да си търсят философи, да им баят. Не съм виждал рекламни материали за философския факултет, примерно. Това е добра, добра идея. Представиш ли сега да направим една колаборация с някаква там поредност от зали? Е, те правят представяне, между другото имаш скоро такъв ден на отворене, не, на отворене представяне на докторски програма. И това с, с Платон. Е, това е. Той си бил... Ами аз бих, да, знам, аз бих пък прочел, нали, той, наистина има, има провокация, т.е. има от всичко по-малко. И особено с познанието на нивене на този контекст по-широкия, нали, какво се случва с историческите герои всъщност и как Платон се отнася от заря на една скрита фигура, сивия кардинал, нали, пост Сократа или не знам какъв да го нарека Платон, защото той, нали, стои от заря реално и представя себе си Криптосократа. Криптос. Има, има едно такова, нали, една сянка, която се хвърля през цялото време и, нали, няма как исторически да не се интерпретира, но все пак мен ми се струва, че разговора, нали, наистина трябва да продължи. Това е може би най-разумното нещо, което може да направим. И това има много сериозно политическо послание, нали, в един момент, в който ти изчерпваш, дори когато кажеш политически си опонент, бе, той нищо не става. Той няма да, да разбере. Те ще му отсекат главата, тя ще го боли-боли известно време, ще пи тая билка, ще му баема, най-края ще му отсекат главата. Това не означава, че трябва да спре разговора с него. Това означава, че, нали, наистина ще е трудно, може би невъзможно,
но трябва да продължим. Той има една силна надежда в крайна сметка това паяне, което наистина религиозна, нали, смисъл, тя е отвъд, нали, някакси разумността. Тоест, отвъд разумността трябва да си, за да продължиш да си разумен. Не, по-скоро аз го възприемам като някаква аксиома, по-скоро. Смисъл, че надеждата, че разговорът е изхода до някакво познание, до някаква истина, мисля, ти го, тя го приемеш без само по себе си да са доказани. Това ти е аксиома. И оттам нататък тръгваш с това нещо, с този подход към разговорите. Дали е разумно обаче това? То заради това е аксиома. Нали, това аксиомата не е нужно да се доказва. Добре, не обърнах никакво внимание обаче. Да, съгласна съм с май всичко, тези... но... Не обърнах внимание на това лекарство. Ако все пак баенето е изобщо въвежден... Или от една страна някаква терапия все пак за неразумни млади хора. Психотерапия, които, може да. Не исках да го кажа. Да, макар че правя... Да. Правя един опит, но успешно да завърша един текст, който включва Хремид в някаква такава перспектива малко. Да. Добре, какво за казвам? Билката. Да, да, че за билката. Не сме обърнали достатъчно внимание. Добре, баенето може би е все пак някакво въвеждане в философския диалог, в философското израстване. Да. Или пък наистина нещо лечебно за душата. Тогава билката да, какво е? Тя дали остава само в повода за разговора. Тя на какво би се съответствала, ако все пак се появи и тя, след като баенето приключи? Психиатричните лекарствени средства, като не става с думи, и психотерапия, има си хубаве, има си лекарства. Да. Нали, това е обективният подход на така наречената базирана на доказателства медицина. Не, тук, тук и в този случай имаше някакъв холизъм. Тоест действат заедно, а не по-отделно, но последователно. Да, но наистина ги нямаше. Лекарствата никой не. Не им казва. Даже нямаше рецепта, да ги беше предписал, нали, да е ясно. Той си поиска в началото, но не сега нямаше бланки. Да. Но както Дарин беше ни казал в един разговор, но в крайна сметка това е литература и съответно смисълът на конкретно това нещо. В случая билката може да не е само буквалния смисъл, а може да има и съответно преносен смисъл. Точно това, нали, това попитах, е точно, кой е преносния смисъл. Да, кой се крие за билката? Всъщност в този тип литература, това го казахме един-два пъти, макар че аз се радвам на това, но действително на моменти е прекалено. Всяко нещо е свързано с нещо друго. Някак си е странно да се забрави билката. Да. Особено пък като е свързан с Федон. Бе, билката не е добро нещо. В крайна сметка убива Сократ. Не, може съответно връзката да е конкретно... Билката съществува така, че да мога да се постави, че е необходимо да има връзка вече с другото нещо. Да, някаква медиаторска роля има. Да. Тук гледам няколко реда от коментара на професор Богданов като преводач на диалога за суфресюне и това, че ви притеснява, че няма дефиниция. Философската задача на диалога е да се уточни едно от кардиналните понятия на Платоновата философия, суфресюне, което предаваме условно с разумност. Значението му на български може да се предаде и с благоразумие. Не правим това, за да избегнем прекалено практическата нагласа на тази идея на български. Ние май усилихме тази нагласа. Хремид не изяснява значението на понятието и в този смисъл неговото философско съдържание. Положителният резултат на дискусията е в обглеждането на евентуалния житейски смисъл на думата. Това е много хубаво. Житейски смисъл на думата. Тоест в някаква практика какво ще е това? По-скоро диахронно. Дали има една такава дисциплина и Христо Тодоев е спец по нея, история на понятията. На мен това сега ми презвуча така. В Омировия епос суфресюне се употребява рядко и означава просто здрав разум. Така-така. По всичко личи, че в епохата на трагедията, на класиката и тъй, няма да го дочетем, но значи... Думата може да значи това и онва. В случая май значи по-скоро синхронно разни неща, но аз това разбирам по житейски смисъл на думата. Да. Хубаво, защото той минава през различните епохи, като тръгна от Омия, разбира се. Многофасетно понятие. Само защото остава хората без основа.
Сус, според мен, хората, които евентуално не са философски настроени, а са практически, както намисляме, искат в крайна сметка да излезе с нещо от този разговор. Нали? Три точки, които, нали, аз ще, ще взема след себе си. Ами, може би ще излезе с спомен за началото. За да не ме боли глава, трябва да мисля за душата си, трябва да... Не знам, нещо такова. Добре, да може да дочетем така-така. Фоми Ревия, поздрав разум. По всичко личи, че в епохата на класиката разумност вече има този морално-интелектуален смисъл на ум, регулиращ личното поведение на човека. Единство на интелектуално и нравствено начало, тя се проявява в самоконтрол. Ей, това не го казахме, ами беше на езика. Интелектуално и така сдържаност поражда равновесие в човешката душа и води до единомислие с колектива. Този колектив. Да. Нали, по-скоро се мислеше, че единомислие с вътрешното аз. С който е, социалисти, какво ти кажат? С който е свързан отделния човек. Наред със знанието, мъжеството и справедливостта. Знание съответства на София тук. Разумността е една от четирите основни човешки добродетели и това го окръгляме в Платоновата философия. Поради това в определени случаи тя става синоним на справедливост. Предпратка към държавата, с която май и предстои да се... Значи, като цяло, според мен, посланието стояне е гледайте да имате там Софросюн. Не. Софросюн. Не. Софросюн е. Не. Гледайте да го имате, какво е... Ще видим. Ще видим. Да. Еми, това са магиите, между другото. Има страшно много такива магически понятия в философията. Да. Те, те привличат много хора към философията, да не говоря и към литературата, защото там магията е още по-силна. Там магията е, нали, наистина... Да, прямо справедливост. Не, какво е това? Да. Но в, е, има опити за операционализиране, както се говори. Да. Има и опити. Просто го провокирам, стоям. Опитам се малко да го спъна някъде по лице. Има опити. Но има много магии. Много магии. И това всъщност прави интересни разговорите. Добре, еподето не е... Байнето не е точно самата разумност, но някак си... Да, метода за достигане до... Да. До нейната същност, може би. Да. Това е една процесуалност на философията, между другото, което е много силна. Точно, система за преподаване на разумност. А това дали се използва някъде другаде като, като подход в някои от другите диалози? Дали се реферира към него като байене, чарминг? Не се... Да не... Не свеща се тук таме, но я няма тази ситуация сега. Няма билки също. Да, няма... Билки, гъби. Воля, няма треки лекари. Да. Да, наскоро гледах това, но сега... Абе, Сократ, да ви кажа, тук ми е много съмнителен. Аз бих внимавал интересно е, доста суфросионен му трябва на този човек. Да. Виж, ние тръгнахме и към, към заключението, но вече изобщо има. Много ми е любопитно, защо някакси самият диалог завършва с това, че Сократ казва, няма да се противопоставя. Нали, смисъл... много любопитно е това последно, защото има, нали, ти все пак ще ни баеш, нали? Трябва да го говорим. Ами, държи се възпитано и малко иронично, но нали, вече казахме, че той, ако искаше, щеше да си е твърдал много по-рано от палестрата. Така че аз няма да се предоставям, ако приключвам. Тук си бях радио разни, да. Места за еподе, не знам дали ще намеря. Аз само като гледам начин, по който скроваш и чак ме страх да видя, нали, цялото количество неща, които имаш отбелязани. На няколко езика. Не, това е тази недобършваща се статия. Окей. Да. Така. Не, няма сега да я довършвам. Но... Представиш ли, между това е сега да я довършиш върна. И сега това вече е супросилно. Това е дефиницията. Формализирахме го. Да, чудесно ще реферираме, ако е свободен достъп. Преди да излезе подкаста, защото... Ако е свободен достъп, ще сложим линк или не знам, може би. Не, може би сборника, за който е предвидена. Все пак вече е издаден... Не искаш да го обявиш, може би? Не, може. Всъщност, май първи сборник от поредицата от много семинари, литература и психоанализа. Да. Чудесно. Знаете. Да, разбира се, тя колко 10 така. Години направи. Май, нещо не, такова. По-малко, 7-8. 7-8, да. Но така. Да, еми чудесно. Ще ж очакваме, значи.
този да. Сборник. И супер. Да. Но... супер. Да, и аз тръгнах с едни безкрайни опити за уточняване на едно и друго, на дефиниции на уж. Да. Малко понятия от пет пасажа. Да. И резултата беше като в Хармит. Или не, не съвсем. Ами, не съм сигурна дали това, което е тази светна членова, не е малко с по-голям обем от диалога. Да. Но така, рисковете на писаното слово, което по-трудно се завършва от един диалог. Да. Ето има и по-различна заявка. Там вече малко по-формално е цялото нещо. Хора, радвам се, че... няма се противопоставям. Проведохме този разговор и стигнахме до това, че... нали, Стояне, имаш ли е суфросиуне? Не. И слава Бог! В тебе ми беше надеждата, добре. Еми, да. Благодаря ти, че ни беше гост. Аз благодаря за поканата. Да се надяваме, че на тебе ти е било интересно да си поговориш с нас. Виж, че ние сме малко хаотични в начина, по който нали, се сещаме за неща по средата на разговора, но това е отново нали, жив разговор. Да, да, да. Опитваме се нали, по някакъв начин все пак да отговаряме на нещата, които ни движат повече, като емоции. Нали. Ти си човек, който съм поканен за този диалог. Така, вие бяхте може би по-сериозни, отколкото очаквах. Айде сега! Почваме да... Сега мисля, че това е това е момента, в който нашите зрители и слушатели да кажат дали този път сме успели да се държим прилично. Можете да го направите в Facebook и в Рацио, в Facebook и в Instagram, в акаунта ни RACIO.BG. Може да го направите в нашия Discord канал, в канала, който е на Vox Nihili, или на мейл на info@RACIO.BG. Също така, ако решите да им подкрепите, можете да го направите на RACIO.BG, /support. Благодаря, че бяхте с нас и в следващия път.